Един човек тръгнал на пазар и си носил една кошница яйца да ги продава. Пък кошницата бил наврял на тоягата си и я носил на рамо. Вървял си по пътя човекът и си думал: сега си нося 300 яйца. Да ги продам на пазара по пара, ще взема 300 пари, а по две 600 пари. С тия пари ще си купа едно женско прасенце, па ще си го храня. Та ще ми опраси 12 прасенца, все женски. Те ще пораснат и всяко ще ми опраси още по 12, а после те ще ми опрасат по 12 и като погледнеш, ще се здобие с една голяма сюрия свине. Ще ги откарам в една гора да ядат жълъди, че да се охранят хубаво. После ще ги откарам на пазара и всичките ще ги продам и ще взема за тях незнайно имане. Па ще си купя един кон, ще се избръсна и ще се изгладя, ще се пременя, па като се кача на белия кон, па като се накривя капата, па чак при царевите дворове като вятъра ще отфуча, а царевата щерка ще ме съгледа от чердака и ще ме повика. Епа, щом ме поиска царевата щерка и аз ще я взема. Пък тя ще ми роди едно мъжко детенце и ще го кръстим Богданчо. Пък кога отида на пазар, ще си му купа ябълки и като се върна у дома, ще изтича Богданчо да ме посрещне. А аз ще протегна ръце да го пригърна и ще реча: ела ми, сине Богданчо, ела тате да ти даде ябълка. Човека, като издумал това, си протегнал ръцете да покаже как ще си пригърне Богданчо, та си изпуснал тоягата от рамото и кошницата паднала на земята. Яйцата се изпотрошили, а той простенал: ех, отиде ми всичкото богатство. И се навел да подбере по-здравите от тях и разбрал, че един друг човек бил вървял след него, пък го хванал срам и го попитал: побрати ме, отдавна ли върви след мене? От кога запечели, додето изгуби всичко, се съм след теб, отговоря му човека и си отминал.